Здравейте! Започвам една серия от кратки видеа, за да ви представя ето тази LED маска за лице на марката Silken LED Face Mask Pro е модела. Ето така изглежда опаковката отвън. Вътре като се отвори кутията има етуи, което е много приятно. Кабел за зареждане с C изход, управляващ блок и, разбира се, маската. Ето я. Така изглежда мека силиконова маска с 120 диода, работещи на различна дължина на вълната, проникващи на различна дълбочина в кожата и същевременно осъществяващи различен ефект върху лицето. Как се сглобява маската? В опаковката има ето тези двете лентички, аз вече съм ги монтирала. Те служат за закрепване на маската върху главата. Слагате ги, без значение коя лява, коя дясна, отвънка навътре, ето така те се отлепват с велкро, ето така. Така че велкрото, залепващата страна, да бъде отвътре на маската. Маската си е снабдена с такива специални силиконови накрайници за очите, за да не дразни светлината окото. Както и ето тук отдолу се фиксира върху лицето под брадичката, за да се осъществи още по-добро закрепване. Лентата се фиксира отзад на главата, пак така с велкро. По-нататък ще ви направя и видео да видите как се слага на главата. Ето я още един път от външната страна. Ето тук около носа са подвижни частите, за да може да прилепне по най-добрия удобен начин на всеки нос. Контролера има две части. От тук се включва on-off, както се вижда. Тук Mode се избира режима. Маската има 7 режима на работа. И вижте колко лесно се поставя. Държачът е магнитен. По този начин се закрепва към маската. Естествено, когато зареждате маската, всъщност се зарежда единствено и само контролера, което става много удобно. Може не само с предвидения кабел, който си е в комплекта, ами с най-обикновен, нормален